това елементи или техники. Но днес е повече от 4 или 5. Работа е с захарта, изграждане с злата, работим и с шоколад. Трябва всички елементи да се съберат върху платата, надяваме се да хубава жива форма. Сега прави глазурата за дървото. Гледам да не се дръжи на масата, ще намазия малко дървото. Колелата ще станат ли? Ще трябва да повдигнеш колата и да ги пръснеш. Изглежда чудесно. Не е ясно за това. Не сме готови с това, което искахме, но ще се опитаме. Мотаеш ли се, времето минаваше? Дай най-доброто от себе си и не се тревожи за нищо друго. Трябва да не се разтегнеш, да си повтаряш, че съм добра и да неща, а предприятели това ме прави това, което съм. Малко по-истото, отколкото ми се иска, но искам да го покрия. Ето това е вид. Аз съм много оборзана на това.